наркотиците не са решението и никога няма да бъдат. Нещо, което забелязвам доста често с нашата генерация е, че ние постоянно прибягваме до наркотици. Дали ще е алкохол, дали ще е някакво хапче, дали ще е някакво прахче, просто винаги го правим. И аз не мисля, че това е окей, но нека да предположим, че е до някаква степен, защото джензитата тъкмо навършихме 20, т.е. ние сме мега объркани в този свят, който константно се развива и променя и абсолютно не знаем какво трябва да правим. Ние нямаме наръчник за това как трябва да се движат нещата в този живот. Затова нека просто се напием, или нека просто запалим джойнт, или нека просто вземем някакво хапче и забравим за проблемите си. Аз лично доста често употребявам алкохол като някакъв копинг механизъм, колкото и да не е окей това. Защото много често се чувствам тъпо или гадно, или съм наранен от някакъв женски персонаж в живота ми, който идва безпощадно и ме нараня. И това е окей. Това е окей. Така се случват нещата. Независимо колко чаши водка ще изпиеш или аз ще изпия, хората винаги ще се нараняваме. И това винаги ще е така. Силата е в теб. И реално е и в мен. Доста често се чудя дали реално пием за забавление или пием така просто да забравим нещо гадно, което ни се е случило. Но всички знаем, че на сутринта се събуждаш присъхнал от миналата вечер и помниш. Помниш всичко, което си вложил в този човек. Помниш всяко преживяно и съжаляваш за съобщенията, които изпрати миналата вечер, докато беше под въздействието. Съжаляваш и за много други неща, които са можели да бъдат или не са. Съжаляваш за действията си и общо съжаляваш себе си. И така всеки ден. Понеже все пак днес е петък и е време да пием. На здраве!